Здравейте и добре дошли във вторият ми епизод на подкастът Просто казано. Благодаря ви за фидбака от първият епизод. Наистина много добре се отразява на съдържанието ми и на мен, когато получавам коментари, независимо позитивни, негативни или каквито и да са, защото по този начин разбирам какво съм направил и какво не е чак толкова, защото, например, едно от нещата че са прекалено дълги епизодите. Първият епизод беше 40 минути и аз не го бях обработил. Така че, да, този епизод ще гледам да бъде около 20 минутки, 25 най-много. За да може да го изслушате докато ходите до училище, или пък като се прибирате училище, или пък преди да легнете, но просто 25 минути. Мисля, че е максималното време, като включваме аутро и интро. За целта съм си написал като цяло точките, за които ще говоря, за да няма такива паузи, в които да мисля, защото те бяха много в първият епизод. И сега съм си структурирал всичко и ще говоря просто накратко и както се вика, просто казвам. Днескашната тема на подкастът е за това колко пъти сме си казвали, че няма да можем и че няма да успеем и как не трябва сами да си поставяме граници. За тази тема съм говорил с някои хора лично и мисля си, че е хубаво да присъства тук в този епизод. Като цяло да го има в подкаста, тъй като според мен, ако осъзнаем на какво сме способни, въобще като хора или като личности, ако искате, за нас ще има много по-голям шанс за успех. И тук идва първият ми въпрос, защо се поставям граници аз на себе си и защо понякога ме е страх от това дали ще се проваля. В смисъл, примерно, както говорихме за невелото в миналият епизод. Не ме е страх, че ще се проваля и сам си слагам граница по този начин, защото казвам, аз няма да успея на невелото и аз не мога. И това нещо ти слага една невидима граница, която е много трудно да бъде премахната, след като един път си е сложил. Друго нещо, което специално на мен, не знам за теб, ще говоря на ти, трябва да си избия това вие от главата, говоря на ти. Не знам за теб, но на мен също ми въздейства и мнението на другите. Защото, например, ако, да кажем, си взел нещо ново, примерно, аз взел си нови дънки, ако искате, и отиваш на училище с тях за първи път някаквото. И какво очакваш да чуеш? Браво, Филипс! Не, от други. Нали? Това е все едно оценката, която очакваш да чуеш от другите хора. И това също ти поставя една граница. Защо? Защото, айде пак с примера от невелото. Примерно, седнал си да учиш за невелото, там по математика, примерно, защото аз имах проблеми там. И някой идва до тебе и ти казва, ти не ставаш за нищо, не можеш да решиш тия задачи, те супер лесни, аз ги решавам и така. И ти започваш да се сравняваш с останалите, което до някъде води и до липса на увереност, защото ти губиш това самоуважение към себе си и всичката увереност, която градиш през годините. Дали ще е защото си успял да спиеш вода само чаша, когато си бил на 2 години, или защото си успял да ходиш, някакви такива неща, супер малките, до големи неща, като един успешен проект, примерно по биология, или ако искате по математика, си решил задача на дъската, нещо, което допринася за твоята увереност и самоличност, просто като изграждаш те като една уверена личност. И всичко до това понякога зависи от мнението на другите, да не кажа доста често. Затова аз съм се научил, че мнението на другите е важно, но не е живото определящо. Защото има такива хора, които когато чуят, например, дънките ти не стават за нищо, нали? Те са прекалено широки, или прекалено са дълги, или прекалено са светли, или някакви такива глупости, нали? Аз се харесвам с тези дънки. Аз ще ходя с тия дънки. И не ми пука какво ми казваш, че да ще харесва тия дънки, които аз ще нося. Това е правилно до някъде, но не е много. Защото, примерно, да кажем, че дънките ти наистина са прекалено светли и for real не може да ги носи в училище. Тогава какво правим? Трябва да се вслушаме в мнението на другите и да свалим своята увереност или да мислим реално, което ние мислим за вяра. Това е много гъвкаво като понятие, нали, чие мнение е правилно. В повечето случаи не е нашето. Между другото, защото, или поне аз така си го таковам, защото в повечето случаи аз не съм прав и в повечето случаи е по-хубаво да се отдръпнеш назад
И да си помислиш малко, тези дънки наистина ли са толкова светли? Я чакай да ги видя. Я да питам някой друг, мама, тайче, нали? Да искаш мнение не е лошо, но просто не трябва да бъде толкова с такава голяма тежест върху това, което мислиш. Не може мислите на някой друг да бъдат твои. В смисъл, каквото каже той, да е правилно за теб. Ти да го приемаш като чиста монета едва. И тук ми идват все едно съветите на бързичко, които правя, за да спра да се ограничавам по такъв начин, по такъв един вид невидим начин, защото аз до през няколко години въобще не осъзнавах, че това нещо води до ограничение. Мислих си, че е просто нещо като емоция, в смисъл нещо, което трае час или ден най-много и после няма значение какво е станало. Но всъщност се оказва, че ние на едно съзнателно ниво си вкарваме граници, които после е много трудно да минем, защото някой друго е казал. Първото нещо, което бих ти препоръчал е да спреш да казваш, че не можеш. Или поне да се опиташ да направиш нещото, преди да кажеш, че не можеш. Защото по този начин ти не си поставяш границата преди да си опитал. И това е може би най-важното, като говорим за граници, че ние сами ги поставяме. И ако си кажеш, примерно, аз не мога да наготвя гуакамоле или аз не мога да наготвя паста, ти вече си казваш, че не можеш. Ти си казал на тялото си, че то не може, че самата ти личност си сам обсъждаш себе си по този начин. Осъждаш, не обсъждаш. Съжалявам, грешка. Осъждаш себе си и поставяш едни граници, на които дори ти не си сигурен, че там им е мястото и не си сигурен дали въобще съществуват. Защото, да кажем, ти можеш да готвиш паста. И какво правим сега? Казва си на тялото си, че не можеш да готвиш паста. Казва си на себе си, че не можеш да готвиш паста. А пък можеш да готвиш паста. И обаче ти няма как да знаеш, че можеш да готвиш паста, ако не си пробвал да готвиш паста и ако не си загарял пастата няколко пъти. Или пък ако не си разливал водата, или пък ако не се е получавал. Винаги трябва да пробваме преди да кажем, че не може. Защото най-лошото, което може да стане е да се получим от грешки си, но това е позитивното в случая, защото по-добре да сгрешим и да се научим от своята грешка. В случая, примерно, не трябва да влизаме да се къпим, докато сме сложили пастата на котлона, защото пастата ще загоре. Не трябва да оставяме макароните във фурната, преди да учим да слушаме музика в стаята си да учим, защото ще загорят. И някакви такива много бейсик неща на пръв поглед, но всъщност са доста важни. И единственият начин, по който можеш да ги придобиеш е с опит. Затова никога не казвай не мога, преди да си опитал. Това е много груба грешка. Следващото нещо, което бих ти препоръчал от личен опит, е да се заобиколиш с хора, които те подкрепят. Защото дори в най-токсичните положения от живота ти, дори в най-токсичните събития, дори в най-лошия момент, който може да е възможен, ако имаш хора около теб, които те подкрепят и реално знаят кой си ти, без мнението на останалите. Те не се влияят от мнението на останалите, а слушат твоето мнение за теб. Тези хора са наистина много важни в такива моменти и тогава наистина разбираш кой ти е приятел. Защото когато ти е лесно, винаги има няколко теб. Но когато нещата станат трудни, тогава остават само истинските приятели и това също е малко извън темата, но е много важно. Защото тези хора знаят кой си ти, знаят какво мислиш за себе си, знаят какво мислят останалите за теб. И те са, може би, хората, в които трябва да се слушаме, когато се градим мнението за себе. Защото те са нещо като мостът между мнението на останалите и нашето мнение за нас. Защото когато отидем директно при останалите, ние ще започнем да губим увереност в себе си. А по този начин хем чуваме реално петела, хем чуваме какво казват останалите за нас и хем не губим увереност. Или губим такава, но съзнателно. Ние го приемаме, че това не е правилно и че реално е така. Което пак не е лошо. Искам да кажа, че не винаги едната страна е права и монетата винаги има две страни, както се вика. Никога не трябва да приемаме единият за прав. Винаги. Примерно, аз винаги се карам не винаги, много често се карам с сестра си и стигаме до уния моменти, кой е прав. Примерно, сега ще дам тук пример от последните няколко седмици, за какво се бяхме скарали. Защото имаме два коша за пране реално, за цветни дрехи и за бели дрехи. И стоят в детската стая.
И единият е розов, а другият е син, моят. И преди да бъдат за цветно и за бяло пране, бяха просто мръсните дрехи на единия и мръсните дрехи на другия. И това го спорих с сестра ми, тъй като в повечето случаи стигат до мене тези дрехи. Аз трябва да ги слагам в кошовете за пране, за бяло и за цветно пране. И си говорихме, че ще е по-удобно, ако просто разделим двата коша на цветно и на бяло пране. И тя беше, нали, тотално срещу мене. Вика, не, как ти ще слагаш мирзливите дрехи в моя розов такова кош, нали. Но след като седнахме и си поговорихме, всеки си даде едно опорните точки, въпреки че нейните не мисля, че бяха толкова убедителни. И в крайна сметка стигнахме до решението, че просто в нейния кош слагаме белите дрехи, тъй като те са по-малко и аз нямам толкова бели дрехи. Всъщност аз съм 80% с черни дрехи и реално мои дрехи няма стигат до нейния кош, обаче в същото време ще са ни разделени дрехите на бяло и на цветно пране. И по този начин решихме един проблем, който можеше да израсне в такъв огромен конфликт, ако просто не бяхме седнали и не говорихме. Така че ето тук, нали, играе ролята на мнението за нашето мнение по дадена тема, даден проблем. И това беше много, много опростена версия на това, което говоря, но може да прерасне в огромни конфликти, които да се решават само единствено с говорене. Никога не става с физическа сила или пък по някакви други манипулаторски начини, тъй като и това съм срещал. Например, има хора, които обичат да манипулират останалите, само защото останалите им се доверяват. Като мнение. Все едно, те са решили, че... Примерно ще кажа, имаме Иван и... не, това е много кринч. Имаме Иван и Благомил, право. Де да знам. Дори не познавам такива. Не, има един Иван в класа, ама не е за тебе, ако го слушаш. И примерно, Иван иска да си купи нови обувки, обаче не е сигурен в това свое решение и отива да пита Благомил. Обаче Благомил казва, тия обувки са адски грозни, нали, на тебе няма да ти седят добре, вземи си тия обувки, нали, не вземи си тия обувки, вземи си тези обувки моите, аз ги продавам, нали, даже ще ги дам на една идея по-ниска цена, нали. По този начин той го манипулира един вид, защото тези обувки, които той си е харесал, може и екшали да му actually с А. Миша, сори, ако също това с А го казвам, с actually. Тези обувки може actually да му стоят яко, обаче нали, той да иска да се възползва от това, че се търси обувки и просто да му продаде собствените си обувки, дори на по-висока цена от нормалната, което смятам за супер нагло и манипулативно от негова страна. Последната ми насока с това как да спрем да се ограничаваме и да поставяме малки предизвикателства. И какво имам под това, нали, малки предизвикателства? Сега това звучи много кринч. Но малки такива предизвикателства, както казах, като си бил на две, като си взел чашката и си бил само ние, нали, това е било един вид малко предизвикателство, което те е мъчило по това време, но ти си успял. И това, че е донесло някаква доза увереност и е било по-добре за теб като личност. Допринесло и също за самочувствието ти, нали, уверено самочувствие, нали, също. Така, за тези предизвикателства можеш да си сложиш някакви малки неща. Примерно, вторият срок искам да завърша с 6 по биология, да кажем. Аз не знам, защо съм ниска на биология, така. Дошло ми. Искам да завърша 6 с 6 по биология този срок. Това е нещо, между другото, не чак толкова малко, но защото ако примерно учиш някакво училище, там с медицина, сигурно е по-сложно, но поне при мен уроците не са толкова хард и примерно можеш да научиш 2-3 урока, да изкараш 2 оценки, да си учиш уроците, да изкараш 3-4 оценки отлични на тестовете и имаш 6 за годината. Което е усилие, което ще ти коства седмица, 2, примерно, максимум, ако искаш повече от си. Което не е толкова голям период от време, според мен е малко предизвикателство. Но айде да го направим още по-малко. Примерно, всяка сутрин изпивай по 2 чаши вода. Това е по-малко предизвикателство, но пак носи същата идея. Да правиш нещо малко, което да ти допринася за по-голямото самочувствие и увереност. И правейки тези малки предизвикателства, ти реално помагаш на себе си да се изградиш като личност. Като една уверена личност, която не се поддава на чуждото мнение. И така, приключваме този епизод с едно кратко, така като посланице, че единственият човек, който може да те спре си ти самият, защото ти сам поставяш своите граници и сам определяш докъде си ще стигнеш. И дори в някои случаи си казваш, че не можеш, което е супер грешно, преди дори да си опитал да го направиш. И така,
Благодаря ви за слушането. Благодаря ти. Благодаря ви. Ще си вправя лицето. Съжалявам, просто не съм свинал да говоря на ти. По-лесно ми е на ви, обаче на ти до някъде е по-логично. Та, благодаря ти, че слуша този епизод. Надявам се да ти е полезен. Надявам се ти е харесал. Много кратичък е в сравнение с други. Искам да забележиш, че поне сега, като го записвам, е около 20 минутки. Сигурно като го обработя ще стане и по-малко, но съм се така компресирал да взема възможно най-малко време от твоето ежедневие, тъй като аз не мисля, че трябва да съм толкова deep в епизодите си, защото това е лекичък подкаст, който просто да слушаш, докато примерно пътуваш към училище, или пък докато се приготвяш да спиш, или пък докато се гримираш, нещо такова. В смисъл, в някакви такива моменти, в които просто искаш да говориш с някой. Е така. Пак благодаря ти, че ме изслуша. Надявам се да получа коментари за този епизод, тъй като промених тук-там някои неща, времето, записа по различен начин го записвам в момента и така. Благодаря на всички, че ме слушахте и ви пожелавам един лек и усмихнат ден, в който няма да си поставяте граници.